Добре дошли в подкаста на HeyGen. Днес ще говорим за филтрите с пясъчна среда серия X. Нека да започнем. Това звучи страхотно. Какво е толкова специалното при тези филтри? Знаеш ли, тези филтри са предназначени за премахване на водорасли и други органични замърсители, както и пясък, камъни и други неорганични частици. Значи са подходящи за индустриални и селскостопански приложения? Точно така. Те са широко използвани в промишлени, общински и селскостопански дейности. Интересно. Филтрите комбинират повърхностна и дълбочинна филтрация. Как точно работят те? Водата преминава през пореста среда, обикновено гранулиран кварцов пясък, отгоре надолу. Фините частици се задържат между порите. Тоест има процес на обратно промиване? Точно. Обратният промивен поток флуидизира средата и отстранява натрупаните частици. Това поддържа ефективността на филтъра. А материалите, от които са изработени? Тялото на филтъра е от стомана ST135J, но се предлага и в нераждаема стомана AEC 304 и 316 при поискване. Уплътнителите са от EPDM, а средата е кварцов и силициев пясък. Това звучи доста устойчиво. Да. Какво ще кажеш за поддръжката? Не е ли сложна? Всъщност, не особено. Процесът на обратно промиване улеснява почистването. Разбирам. Но трябва да се следи периодично. Значи е като да имаш градински маркуч, който трябва да изчистиш от време на време. Точно така. И ако се поддържа правилно, филтърът ще работи оптимално дълго време. А каква е ползата от използването на такъв филтър в селското стопанство? Той осигурява чиста вода за напояване, което е от съществено значение за растението. Това наистина има смисъл. Но как се сравнява с другите видове филтри? Медийните филтри, като серия X, са особено ефективни при обработка на големи обеми вода. Разбирам. Те комбинират повърхностна и дълбочинна филтрация, което ги прави по-гъвкави. Значи са нещо като швейцарско ножче в света на филтрите? Така. Те могат да се справят с различни видове замърсители. Това звучи доста впечатляващо. И казваш, че са подходящи и за общински приложения? Абсолютно. Те могат да се използват за пречистване на вода, за различни нужди, включително питейна вода, ако са с подходящо покритие. Това е важно. Мислиш ли, че са лесни за инсталиране? Може да изискват известни технически умения, но като цяло производителят предоставя подробни инструкции и списък на частите. Това определено помага. Има ли различни модели или размери? Да, серията X предлага различни модели с различни размери и капацитети, за да отговарят на различни нужди. Това е чудесно. Изглежда, че са доста универсални. Точно така. Това ги прави подходящи за широк кръг от приложения. Благодаря ти, че сподели тази информация. Беше много полезно. Няма проблем. Винаги е удоволствие да обсъждаме интересни технологии.